се правиха събори. Например, на Дюрдьовден, агнетата печени, на Великден, прасетата печени, на Петров ден, Павлов ден. И тук се събираха. Доста години са вече, сигурно има 15-20 години. И Благоевград е близо и сме били винаги тук. Свършиш училище, събота, неделя, тогава беше само неделя почивка. И се прибираш при старците тук да ни помогне, да посадиш нещо, връщаш се обратно, изкарваш седмицата и пак тръгваш. Пък тази къща, която аз иззнах, моите, да не ги кажа, родители на мъжа ми са били в Кресна. Не знам дали го знаете къде. В Кресна са били, те са се прехвърлили насам и тук живеят и видите каква постройка е с камъни догоре. Тая къща е по-стара от черта. Чорбаджи Пенка е строил. Бил е много богат. Отдолу той е било хан. Отдолу по тази къща може да видите много неща, които са били хановете едно време. Там си има ясла, нали, коне са връзвали повече. Има си какви долапи, има какви старовремски неща има. Най-старата черква е дом Свети Илия. И там, като са изгорели турците, дедо Пенк, тая къща е на него, стара къща, той, чорбаджия, чорбаджи Пенка, и през турско е било още. И други са помогнали и са построили тая черква. Тогава бех малка, майка ми, тя млада умре, мама, ме е докървала тук, на черква, отгоре, нали виждате, отгоре има едно височко, така. Там жените се качаха. А доле беха мъжете и чорбаджи, на тия дете от бреговата. Това помня. Бях учителка в Брежани 20 години. Сега съм, както се пенсионирах, застанах като църквар. Аз не съм заварила свещеник тук. Горе надпис има, кога е строена. Са били, когато е имало голяма църква, тук са били само мъжете. Ево и горе друг етаж има.
Там са за войници и за децата. Е било. Мъжете се движат от тая страна, жените се движат по тия пътеки, крайници. Това са тук места на хората. Ще ми написани имена, кой стол, на кой човек е било. Интересно е, че боите, които са нанесени, и резбата, която е направена, издържа много дълго време, без да се променят боите. Макар че в началото и той, който беше пред мен, беше възрастен човек, не караше да ги вършеме с кръв. После вече разбрахме, че не трябва да се вършат с кръв. Това са свещниците са от тогава, откакто се църквата свила. Истинската камбана ми се краде 2 пъти. И тая е сега, от тая година. Донесе я, но тя не звъни. Само като чукнеш вече тън и селото не може да разбере, че аз бия камбаната. Няма такъв звук да се чува надалеч. Ние си имахме солидна камбана, голяма камбана, но ние открадна. Първия път я върнах. Камбана, точно камбана, която се като чупнеш, звъни дълго време. И сега, миналата година, я откраднаха пак. Първата камбана, която беше, я откраднаха, после я върнаха, беха я сложили тук край пътя снега и пак я откраднаха. Хората в миналото са вярвали много. Сега не знам дали вярват. Възпитанието ли е причината, образованието ли не знам, не мога да ви кажа. Завървихме и да се кръсти. Синът има 2 дъщери. Всичко хубаво му де младите да се повърнат назад. Редко идват. Работят и събота, и неделя. Нямат почивка. Надявам се някога, татък е Банско, сам сме ние. Кирино е на съдата, его я горе. Дано и тук стане някога ще оживем. Могат да идват така, на екскурзия.
Но ние не можем без този въздух. Ние не можем. Ще си идваме летото, зимата, ще одиме на основен ремонт при децата. Постепенно на коя жена мъжът се умрял, се пренася в Благоевград. Така че, а пък сега нашите, да не говорим, и си остават там.